Днес е един от тези дни, в които просто ставаш, отваряш картата и си казваш: знаеш какво, искам да fast travel до някоя нова локация. Така да, всъщност не сме чак толкова спонтанни. Смисъл, купихме билетите преди 2 дни. И якото на Тайланд е, че таксите за екология просто не съществуват. И това прави билетите за самолет изключително евтини, изключително достъпни. Но просто взехме билет за 8 сутринта отиване и после взехме билет за 10 вечерта връщане. Излезе ни 70 евро и просто отиваме сутринта и се връщаме вечерта. Еднодневна екскурзия с самолет. Брата ми е адски схванат. Не знам защо на този полет беше някакси по-неудобна седалката или нещо, но буквално си супер много ме боли врата. О, какво си хареса? Коски? Hello. Yeah, welcome. Sunset? Yes. Yes. Perfect. Thank you. After that you check in already, we have the water, orange juice, coffee, and cookie free. Oh, great. Okay. Great. If you want to take food, you do. Right. Come to Thank you so much. Вчера беше седял цялото време там, час и половина мачо. Чакаме да тръгнем. Ето го Илиан. Времето за сега ни изглежда топ. Надяваме се да не вали. Боболечка. Да, надяваме се да не вали. Къде? Okay guys, our body just over there. I'll 3 minutes more. Okay, picture. Това е определено едно от най-хубавите места на света. Целият майтап е, че един от индийците той не може да плува. Оли, това как? Това момиче ни е организаторката. Направиха на луда в рамките на, може би няма 5 минути. Няма. Ай, маратон. Мокри са ми маратонките. Никой не уважава шнорхелите. Всички ги хвърлят просто във водата, така нещо се задушават, хвърлят ги. И момичето 50 пъти каза: пазайте шнорхелите. Буквално не са минали 5 минути откакто сме тук. Единият ще се удави. Единият вика: не мога да плувам, и организатора му вика: скача, аз ще науча. Скачат и го отнесе за течението към двигателите на лодката. И той така джапа с това. Според мен се паникьоса човека супер много. Той се паникьоса жестоко, да. Той беше на живота и смърт. И не е хубаво така да се смеем на хората, ама този път е окей, да.
Доста зелен. Да, зелен, това е блю скрин и тук ще сложим Краби. да, краби островите. Толкова се гради. Да. Дай ръка. Бейб, можем вече да се похвалим, че сме видяли Chicken Island. Кое е Chicken Island? А това е Phi Island. Phi Island. Ами те му викат Fifi онлайн, обаче всъщност мисля, че на тази се казва Phi Island. Като пишкано. Look at that ferry boat. The wave, big wave, 3 big wave coming this way. So quick. Yeah. Bum, bum. There is only one restaurant, the one with staircase there. Staircase. Yes, over I see it, thank you. Аз мисля, че този обяд все едно просто е скалъпен от от организаторите. Не, мил, защото дадоха ни такива пластмасови, не пластмасови, да, пластмасови чинийки, ама са все едно от вкъщи такива. Не са за еднократна употреба. Аз ти взех една. Тотално бяхме окъпани от вълните. You should walk through the Еви е вир вода и е бясна. За последен път слизаме от лодката, доколкото разбрах. Тук ще седим до към 6:15 и после мисля, че се връщаме към Краби. Това е най-красивото място на света, на което съм виждал някога. Виж. Толкова е автентично. Сега, изключваме, разбира се, някое друго буклуче. Но е толкова красиво. Аз съм изключително впечатлен. Наистина, просто ми е mind-blownът съм колко е страхотно това място.
Добре, залезът тотално си струва залезът. Тотално не се усеща, че животът е истински. Life doesn't feel real. Someday you wish upon the star, wake up where the clouds are far behind. Буквално съм супер щастлив, че го виждам с очите си. The winds and the wave coming from that way. So after 5 minutes, the boat going like this. No worries, it's always. Спасибо е. Мали. Право ни опъпа. Буря в открито море. Горещ душ, да. Студения душ сега. Както може, всеки се спасява. Както може, сега се спасява. Само искам да кажа, че моето дупе е мокро. Аз съм цялата мокра, защото се вкъпах в водата, като се качвам в лодката. Аз никога не съм бил по-щастлив. Само малко ни намокри. Лекичко, да. Леко пръска. Към миналия път лодката направо скачаше. Да ви кажа, че е взел лаптопа. Стръгълва много. Сега сме lights out. Къде е луната? Луната спи. Сега предстои лумисцентно шоу. Guys, when you're in the water, you must stay close to the boat, not to be too far. You must be in my side for your safety, and no jumping. And guys, when you're in the water, look in the water with the mask, and then you shake your hands like this. Plankton glows when you're shaking your hands. And if you ever watch the movie Avatar, look in the water and do like this, and look at your hands like a movie. По принцип много ме е страх от вода, потъмно. В смисъл така, никога не бих влезнал във водата потъмно, но мисля, че това ще си заслужава. Убеден съм, че това ще си заслужава. Слагаме Life Vest, такива... Слагаме жилетки, задължително е от програмата. А и щях да сложа anyway. Защото определено ме е страх от водата потъмно, но влизаме във водата сега. Come on. Brother, show me.
I don't think it can, yeah. Някой може ли да се това? Quick update, значи, всъщност да го карам хронологично, с спестяване на детайли. Няма да завъртам камерата. Започни от начало, че... Значи, трябваше да тръгнем, по план трябваше лодката да пристигне обратно на пристанището в 8 вечерта. 10:30 ни е полета. Имахме предостатъчно време да си хванем такси към летището, да си стоим на летището спокойно, да си минаме проверките и всичко и да си хванем полета в 10:30 обратно към Банкок. Сайк, не стана това. Така, всъщност лодката се върна в 7 часа на пристанището. 1 час по-рано, което беше страхотно за нас, не трябва да бързаме, не трябва да се стресираме, по-добре от очаквано. Обаче, пристигайки на пристанището, захождайки да паркира лодката, стана медицинско emergency. Medical emergency, много неприятно, без детайли. В момента е... Колко е часа? 11:30. В момента е 11:30. И сме, дет се вика, извън гората. Out of the forest или out of the woods. Изпуснахме си полета към Банкок Изпуснахме полета към Банкок. заради emergency-то и се настанихме за известно време Първия на срещнат. чакашните столчета в emergency room-а. На чакащите столчета, да. Да, при което решихме, че трябва да пренощуваме в Краби, в крайна сметка. И съответно трябваше да намерим къде да пренощуваме. И с Илянчо започнахме да обикаляме по картата хотели, които виждаме по улицата Буквално нагоре. излизаме от... Влади ми звъни. Буквално излезнахме от болницата и почнахме врата до врата. То са само хотели тук. И стигнахме първия, pitch black, черно, нищо не се вижда, няма рецепция, всичко е затворено, там тъмни стаи, shady as fuck. Не е опция. Продължаваме следващия хотел, супер фенси, шменси, луксозен. Влизаме, сори, нямаме стаи. По това време на деня, чекин е утре след обяд, най-рано. Ние викаме за тази вечер няма ли? Нямат. Еви намери някакъв хотел в Booking или нещо такова, вада го на картата, обаждам се, имате ли стая за тази вечер, спешно е, трябват просто 2 стаи за тази вечер. И казаха да, и викам добре, идваме сега. Пристигаме в хотела и ни казват, че могат да измислят нещо. Рецепционистката хвана 2 чувала с чаршафи и тръгна и вика, изчакайте 10-15 минути само да оправя стаите и ви дам ключовете. Дава ни ключовете и какво да видя. Стаите са... Аз нямам думи. Сега тук сме отворили малко панаира да ни съхнат дрехите от лодката. Плазма. Ние вкъщи имаме толкова голям телевизор. Леглото с рамка. Тоалетната е невероятна. Невероятна. Така. Но. Нека видим пред стаята всъщност какво се случва. Това е пред стаята. И двете стаи имат вътрешно дворче с частен басейн, зона за релакс, вана под открито небе. Заключва се също на вратата. Всъщност не знам как се заключва. Ще погледна. Честно казано, не знам как се заключва. Така изглежда входа към стаята. Има тази голяма порта.
Така че, не знам, предполагам, всяко зло за добро е поуката. Поуките са много и ще ги обсъждаме някой друг път. В момента е 7 часа сутринта. Станахме преди час. Видях, че е валяло и продължаваше да вали в 6 сутринта. Дрехите, които вчера бяха мокри, ги бях оставил навън да се сушат. Са бяха вир вода пак. Взел съм си шуара да ги почиствам. Продължаваме да бедстваме. Ще видим кога ще се приберем към Банкок. Мисля, че имаше един полет в 11. Не знам дали ще го хванем. Имаме шанс, ама трябва да тръгнем скоро. Ако не вечерния. И така. Спях да стигна и до закуска. Сега е около 10 без 15. Имам още 45 минути да закуся. В този аварийен хотел закуската е невероятна също. В смисъл, страхотна е. Те ми сервираха точно яйца, бъркани яйца. Даже от тях ще започна, защото са топлички. Та ще ги покажа. Това са бърканите яйца. Тук имаме spring rolls, малко chicken satay с мляко. Това са тия пилешките шишчета. Пържено рис с наденичка. Полят отгоре с сос с мляко и билки. И това е тайландски сок с билки, което всъщност според мен просто е вода с лимон. Да, мисля, че е просто вода с лимон. Необходимо ни е за да презаредим сили за днес. Надявам се да успеем днес да намерим пътя обратно към Банкок и да се приберем в първоначалния ни хотел там. На такова време навън е изключително важно да се храни човек, да си подсилва организма, да се хидратира. Просто тук жегата не прощава. Жегата е убийствена, слънцето е супер силно. Добър апетит! Friends did manage to get back to Bangkok safe. It was a long and very tough journey, but friendship is stronger than all obstacles.